Леле, спала съм цели 3 дни, но как е станало това? Давам всичко за теб. О, в ужас. Да се върнеш пак при мен. Продължава да ни вдига. Остават 5 минути до емисията. Най-после. Давам всичко за теб. Събудете се! Кой ще води новинарник? Добър вечер, уважаеми зрители! Народът избра мен за водещ на новинарник. И понеже никой не иска да води с мен, ще си водя сам. Обявявам новинарника за открит. В началото искам да се върна към първото ми тържествено прерязване. Младеж, май ми стърчи косъм от ушото. Тато, веднага ще обравя проблема. Как само ръжеш с ножичката, младеж? От теб ще стане велик държавник. Следва интервю с Меглена Кунева. Бъркате се. Аз не съм Меглена Кунева. Аз съм обикновена, нормална фурнаджийска лопата. А сега да видим какво става с любимото ми детско Костенурките нинджа. Аз като ви казах, вие перник та перник. Това беше всичко от мен. Ще се видим утре, в други ден, по-в други ден, защото ще съм премиер и ще ме дават навсякъде. А вие останете с епизод от Доктор Хаус. Шумахер. 7 месеца в кома. Диагнозата е ясна. Графа. Давам всичко за те, да се върнеш пак при мен. Сърцето ми бие.